от нас са се разхождали по туристическите пътеки на Витоша. Изкачвали се върховете й? Но знаем ли къде са природозащитните центрове? Информационни алеи и музеи, в които можем да научим повече за планината и нейните обитатели. Природен парк Витоша е най-стария парк в България и на Балканите. Обявен е през 1934 година. Той е дом на много растителни и животински видове, любимо място за разходки, спорт и туризъм. Всяка година се посещава от над 3,5 милиона туристи, жадни да поемат глътка свеж въздух сред вълшебството на вековните смърчови гори, каменните реки, уханните билки и песента на птиците. Възхитителна е българската природа! Природозащитен информационен център Витоша е първият от веригата информационно-образователни центрове към защитени територии в България. Той е създаден през 1998 година и се намира на около километър от квартал Драгалевци, близо до Драгалевския манастир. В него се провеждат тематични беседи за Витоша, а постоянната фотоекспозиция ни повежда на пътешествие от подвитошките селища до най-високата точка на планината Черни връх. Тук можем да научим повече за традициите и обичаите на населението в околните райони, за живота в планината, как и кога се е оформил нейния силует, кои са обитателите й, както и други любопитни факти. В центъра можем да чуем песента на различни птици, а от наблюдателната кула да се насладим на гледката към София. На площад Възраждане в столицата е Националният парков информационен център. В него има информация за защитените територии в България и по света, изнасят се презентации на различни теми за флората, фауната, туризма. Тук могат да се закупят интересни издания от поредицата Библиотека Витоша, туристически пътеводители, определители на дърветата и храстите, бозайниците, птиците, лечебните растения, туристически карти, образователни плакати и много други, към които посетителите проявяват нестихващ интерес повече от 20 години. Музея на мечката е изграден през 2004 година. В него са представени и начинът на живот и биологията на най-едрия европейски хищник – кафявата мечка. В музея посетителите могат да се запознаят с видовете мечки, разпространението на кафявите мечки в България, техните местообитания и годишен цикъл, факторите, които превръщат мечките в стръвници, както и правилно поведение при среща с мечка в гората. Представени са и някои традиционни народни вярвания, свързани с мечката. За желаящите да запечатат за спомен посещението си е изградено закачливо табло на мечка с 3 малки мечета. В непосредствена близост до музея е създаден кът на земноводните с интерактивни табла. На около километър от музея на мечката е ботаническата алея за незрящи в местността Дендрариума. Тя е изградена през 2000-та година, дължината е 610 метра, представените растителни видове в нея са 26, като за всеки от тях има описание и на Брайлово писмо. През лятото на 2018 година България за първи път беше домакин на световното първенство по шахмат за незрящи и слабо виждащи хора. Участниците се състезаваха на специални шахматни дъски, наслаждавайки се на любимия си спорт сред витошката природа. Близостта на алеята до София, езерата и достъпът до нея с градски транспорт привличат много туристи не само през почивните дни. Спортно-информационната алея за хора с увреждания на опорно-двигателния апарат е изградена през 2004 година близо до хижа Иглика и на около километър от Дендрариума. Представлява кръгов маршрут с дължина 285 метра. През 2018 година алеята беше ремонтирана и обновена чрез дарителската кампания Витоша достъпна за всички. С набраните средства бяха изградени площадки с специализирани уреди за фитнес на открито за хора с увреждания на опорно-двигателния апарат. През месец май 2019 година тук се събраха над 400 деца и младежи, които участваха в първите споделени игри, на които деца с специфични нужди се забавляваха и спортуваха заедно със своите връстници. Споделените игри се превърнаха в традиционно събитие. Досекът с природата оказва благоприятен лечебен и възстановителен ефект върху хората с специфични нужди и им помага да преодолеят изолацията.
Детският екостационар Бели брези се намира в едноименната местност недалеч от Дендрариума. Сградата беше построена през 2012 година в изпълнение на проекта на дирекцията на Природен парк Витоша „Възраждане и запазване на традиционните строителни техники и умения, използвани в България“. Градежът е по стара българска строителна технология и в него са вложени само естествени материали – глина, камък и дърво. Екостационарът дава възможност за провеждане на програми за екологично обучение. Сградата има голяма презентационна зала със съвременно демонстрационно оборудване, детска работилница и чайна, в която мълчуганите могат да похапнат в приятна и уютна среда. Пред главния вход е спиралата на билките с най-често срещаните в парка лечебни растения. Поляната пред сградата често е огласена от детски гласове, а на сцената се провеждат концерти и филмови прожекции. През 2013 година детският екостационар Бели брези беше удостоен със специалната награда в националния конкурс „Сграда на годината“ в категорията „Сгради с елементи на зелена архитектура“. Музея на совите е поместен в детския екостационар. Тук посетителите могат да се запознаят с характерните особености за совите в България, с техните размери, местообитания, храна, с страха, който те са всявали в миналото с присъствието си, с повериите, свързани с тези нощни обитатели. Алеята на преизворните торфища в местността Офелиите информира посетителите за значението на торфищата и мочурите в парка като вододайни зони и важен източник на суровини за промишлеността и медицината. Алеята е създадена, тъй като на територията на Природен парк Витоша се намира резерватът Торфено бранище, който опазва най-значителния за България комплекс от високопланински торфища. Торфът има изключителни водозадържащи свойства и дебелината му достига на места до 2 метра. Той нараства с по около 1 мм годишно, което означава, че формирането му на Витоша е започнало преди близо 2000 години. Алеята на карста е изградена през 2008 година. Дължината ѝ е 3 км и започва от покрайнините на село Боснек. По протежението ѝ се откриват красиви гледки към южните склонове на Витоша. Информационни табла запознават туристите с природното и културното богатство на района и с специфичните природни местообитания на Боснешкия карстов район, където се намира и най-дългата пещера в България – Духлата, с дължина над 18 км. Пътеката Сила и живот започва от Симеоновските езера и стига близо до местността Бай Кръстю. Дължината ѝ е 4 км, има кътове за отдих, информационни табла и дървени табели с мисли за природата на Петър Дънов. Алеята на билките започва при Княжевската гора, минава през местностите Бялата вода и Златните мостове и завършва при хижата Момина скала, където на 24 юни по традиция се чества Енилден, празникът на билките. Преходът продължава около 2 часа. Табелките с мисли на народния лечител Петър Димков ни дават съвети за здравословен начин на живот. Кътовете за отдих правят разходката още по-приятна в горещите летни дни. Има и информационни табла с ценна информация за лечебните растения на Витоша. В южната част на парка, между селата Боснек и Чуйпетлово, е една от двете класни стаи на открито. Тя е изградена през 2020 година по проекта между България и Сърбия „Екологичното образование – мост за устойчиво развитие на трансграничния регион“. Другата открита класна стая се намира между Музея на мечката и Дендрариума. Децата с удоволствие и лекота ще изучават различни предмети, вдишвайки свежия планински въздух, огрени от слънчевите лъчи. Има толкова много интересни места в Природен парк Витоша, които ние ще посетим отново. Направете го и вие!